Казвам се Инес Иванова и работя в софтуни като тренер вече от година и половина. През май ще водя курса Fundamentals of Programming with C#. Там ще имате възможност да се запознаете с основни принципи и концепции в програмирането. Започваме от азбуката, когато ще се запознаем какво е това променлива, вложени проверки и цикли. След това продължаваме с малко по-напреднали концепции, като листове, списъци и асоциативни масиви. И най-накрая ще завършим с класове и обекти. Хората ще имат възможност там да се запознаят и с Basic OOP принципите на програмирането, като това ще бъде много полезно за напред в тяхната професия като програмисти. Ако желаете да навлезете бързо и ефективно в основните принципи на програмирането с C#, очаквам ви в курса Fundamentals of Programming with C# на 27 май.